Димитров, поредното дело за преместваемите обекти беше отложено за днес, 12 октомври. Какво очаквате да се случи на днешна дата в съдебната зала? Ами на първо място очаквам делото, нали, да се яде ход на делото и да се разгледа по същество, защото предния път, както разбрахте, бяхме саботирани и то за наше учудване и разочарование от наш колега, който дълги години така ние сме подкрепили и от двете сдружения включително. Не знам поради какви подбуди. На първо място казах делото да влезе, нали, да се яде ход на делото, да се разгледа по същество. И в последствие се надявам съда да осъди по правота и по документи, каквито ние сме представили, включително и двете съдебни практики с потвърждение от Върховен административен съд. И се надявам да приключи в най-бърз порядък, защото така безпрецедентната ситуация, която поставя в невъзможност и търговците да работят, и общинската администрация да изпълнява своите функции и задължения. И надявам се наистина в така в законоустановения срок и в бърз порядък, нали, да излезе самото решение на съда, за да може да вървим напред. А господин Метров, доколкото стана известно, човека, който саботира предходното дело, е кандидат от листата на Константин Бачийски, средна европейска класа. Става въпрос за ливанеца, бизнесмен Рол Сабах. Какво има да ни кажете по... Ами единствено, че първо не му прави чест на господин Сабах. Аз преди малко ви споменах, ние дълги години сме били рано до рано, ако мога да кажа, пред проблемите. В един момент той реши да саботира колегите от града, нали, говоря всичките си колеги с това, което направи. Припомням, реши да се присъедини към делото, но случайно забрави да плати таксата. Ами за листата, какво мога да ви кажа, по принцип тази партия така демонстрира и на изказ изказва така нали, мнението и заявките са за подкрепа на дребния и средния бизнес. А де-факто виждаме, че хора, които са вътре в тази листа, поради не знам каква причина, имам някакви мои съмнения, саботират открито дребния бизнес. Да.